Здравейте, скъпи приятели, здравейте на всички. Включвам се отново от болницата в Турция, като искам да дам малко пояснение какво се случва с мен. Значи на първи постъпих по спешност тук в болницата, докараха ме с линейка, понеже имах много тежка инфекция. В продължение на може би, мисля, че 5 дена или 6 се мъчихме да оборим тази инфекция и по някакъв начин да я стопираме. За да спре да се развива и оттам насетне вече да намерим начин да я убием. Правихме ядрено-магнитен, преливахме 3 банки кръв, албумини, чудеси. Общо взето 2 седмици и половина бях, горе-долу бях денонощно на мъркучи, на системи и т.н. Най-сетне ми тече сега последния антибиотик, който е венозен, и ще ме изписват от болницата, т.е. се прибирам в България с една камара хапчета и с антибиотик, който ще е през устата. Донесоха ми фактурата от болницата. Аз не знам как да я кача като снимка на видеото, сега докато го правя видеото, не знам как да го сложа като снимка, но и тук ще се опитам да ви покажа крайната цена в болницата за престоя от първи до днес. Не знам дали се вижда много добре. Тотал. Къде трябва да ви покажа? Ето го, може би е това. 17 евро ми е престоя в болницата. До тук. От първи до сега. А пък лекарствата, които трябва да пия до следващата химиотерапия, са на стойност, само че то е написано в лири. Тъй като гледам, 3503 лири. Не знам дали ще успея пак да ви го покажа. Не знам как се вижда, но не знам и как се качват снимки. Това е положението за сега с мен. Прибирам се в България на хапчета антибиотици и се надяваме да очумят нещата. На 12 също съм, сега на 12 следващия месец, също идвам тук на поредната химиотерапия. Благодаря ви, че сте с мен. Благодаря ви, че ми помагате финансово, морално и т.н. Благодаря ви, бъдете здрави!